И втора част, приятели. И това всичко е приказния фитнес. Това е на всички момчета любимия фитнес. Това е мой любим фитнес. Не знам дали е за хората. И ето го краля. Сега ще искам да направя едно нещо. И вие трябва да ме гледате. Гледате ли ме? Видяхте ли, хора? Това е много трудно. Буквално аз като съм, гледай. Така, качвам си краката горе и само това съм аз. И идвам към телефона, го вземам. Сега отиваме другаде с този крал. Той е по принцип за скачане. И отпред и отзад. Амортисьори. Ето тук ми е най-омразното нещо. Сега ще ви покажа 3 скока. Единия е ето тук, не тук. Чай, само трябва да го видя. Ето. Тук има буквално 3 скока. Ето го първия. Ето го. Ето го. Първия. Така, гледайте. Слизаме. Идваме на тук. Още един. Втория това. Това е втори. Има още един. Ето го и третия. Много е тежко. Давай! Ти ще се справиш, Кристиане. Давай! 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 Тежко е! Вие така гледате, защото е лека си. Не. Те имаме на нас гилата. Люба! Снимам видео. Аре бе, аре че ти търси. Кой? Кой ме търси, бе? Той иска да си е сам.